Имате ли изкривен палец? Сега ще ви покажа как да го оправите. Това видео ще ви покажа 5 мощни упражнения, които може да започнете още сега, за да коригирате изкривения палец. Тези упражнения ще заздравят стъпалото ви, ще подкрепят свода и ще научат тялото ви да разпределя тежестта правилно. Упражнение 1. Повдигане на палци. Закачаме еластик на двата палеца на краката. От тук натискаме надолу и се повдигаме на пръсти. Трябва да се усеща напрежение в свода на стъпалото и прасеца. Това е знак, че упражнението се изпълнява правилно. Като се стараем ходилата да сочат напред. Така палците участват активно, но е важно колената да са сгънати леко по този начин. Правим 20 повторения с равномерно темпо, като задържаме в горната част за 2 секунди. С това упражнение засилваме флексорите на палеца и разтягаме мускулите, които дърпат палеца към останалите пръсти. Упражнение 2. Активиране на глутеус медиус. За следващото упражнение слагаме еластик на глезените и опъваме в страни. За да се активират правилните мускули, изпънете коленете и завъртете пръстите леко навътре, така че да избутвате с петата навън. Може да се държите за опора, но е важно да не се изкривявате. Когато погледнете надолу, главата трябва да е в една линия с ходилото. Задържаме така за 5 секунди. Ако усещате напрежение в кръста, най-вероятно компенсирате и трябва леко да се изгърбите. Това упражнение активира мускулите на дупето и ходилото, ключови за баланса и правилното поемане на тежестта. Изпълнява се 10 пъти, като задържаме еластика опънат по 5 секунди за всяко повторение. Първо с единия крак, а после с другия. Упражнение 3. Активиране на мускулите на палеца. Седнете на стол и поставете еластик около двата палеца на краката. Издърпайте пръстите навън, докато едновременно ги повдигате нагоре. Това активира мускулите, които повдигат и подравняват големия пръст, като едновременно с това се разтягат скъсените вътрешни мускули, които го издърпват навътре. Фокусирайте се върху бавно изпълнение. Така ще усетите мускулите, които работят, много по-добре. Трябва да се усеща натоварване в горната част на ходилото, особено около основата на палеца. Това са стабилизиращи мускули, от които стъпалото се нуждае, за да се движи правилно и да осъществява контролирано отласкване. Изпълнете 20 бавни контролирани повторения с внимание към формата. Това упражнение помага за възстановяване на функцията на големия пръст. Упражнение 4. Активиране на скъсените мускули на палеца. За следващото упражнение сядаме и поставяме лек еластик около двата палеца. С единия палец натискаме надолу, докато с другия опъваме еластика в страни към останалите пръсти. Това упражнение активира малки и често пренебрегвани мускули, които рядко се използват, особено при носене на тесни обувки. Започнете с лека съпротива, за да изградите координация и постепенно преминете към по-силен еластик. Изпълнете 20 повдигания на всяка страна. Това упражнение активира и отпуска мускулите, които издърпват палеца навътре. Упражнение 5. Клек на един крак върху наклон. Вземете наклонена дъска или друг предмет с лек наклон. Стъпете така, че големия пръст да е от по-високата страна, а малкия от по-ниската. Изправете се, като изместите тежестта към средата на ходилото и петата, след което бавно се спуснете в клек на един крак. Фокусирайте се върху контрола на стъпалото, а не дълбочината на спускане. Задържате 1-2 секунди в долна позиция без да докосвате земята, след което се изтласквате обратно нагоре чрез палеца и петата. Ако залитате, може да се подпрете върху стена или стол, но не прехвърляйте тежестта върху ръцете. Изпълнявате по 10 контролирани повдигания за всеки крак. Това упражнение активира глутеус медиус, стабилизаторите на глезена и вътрешните мускули на ходилото. То възстановява баланса, подобрява походката и отново въвлича големия пръст в активната фаза на всяка крачка. Напишете ми как се чувстват упражненията и какви други упражнения бихте искали да направя. Ако това видео ви беше полезно, харесайте и се абонирайте за канала. Ако искате да видите каква е причината кокалчето на палеца да изпъква, може да видите това видео.